Наводнение в нашият пожарник. Квартала де. Погледнете хора. Хора от YouTube. Искам да ви кажа да се абонирате, за да спреме това чудо. Вижте какво само отнесва, само неща отнесват. Погледнете, видяхте ли как отнесе нещо? Хора, пасата няма да се наводни. Мале! Погледнете какво става навънка. Погледнете какво става навънка. Всичко е наводнение. Наводнение, погледнете, всичко е в наводнение. Всичко, шахти, махти, добре, че минахме до шахтите, а не през шахтите, защото те станаха на нищо. Погледнете само какво наводнение. Миналата година пак имаше наводнение и сега има пак. Погледнете, всичко изкъпано. Само добре, че нашата улица не е такава. Наводнена ли е? Да. Само не и нагоре. Лот, Мерцедеса, що е там? Да, ние откъде ще минем? Давай, бате. Не дай да те е страх. Не дай да те е страх, аз знам. Мини отстрани. Мини оттам. Абе, дупката е малка, бе. Мале хора, погледнете. YouTube трябва да събере много абонати. Ама добре, за какво ми отваряш на мене и това навътре? Хора, баща ми без да иска отвори прозореца на майка ми. Водата направо капе от всекъде. Не са ги стане отворени. Погледнете. Погледнете, приятели. Всичко е в вода и климатиците са горещи.